Здравейте, да направим едно таро четене. Какво решение е взел относно вас? Заедно с моя помощник до мен. Ето го. Какво решение е взел относно вас? Или цел? Хора, това са общи четения. Вече надявам се повечето го осъзнавате. Не лични. За лични има телефон в профилът, на който се пише на Viber или в WhatsApp. Да видим какво решение взел относно вас. Ето го и самият човек. Телец, дева или козирог, евентуално. Земни зодии, прагматичен човек, човек, борещ се с миналото си, във вътрешен конфликт относно миналото си. Да видим какво решение. Човекът е взел решение, съвсем спонтанно решение. Конфликта в него си е конфликт, но желанието, защото има зависимост към вас, дава превес на неговото решение. Иска комуникация с вас. Иска обрат с вас. Иска да поднови отношенията и да се работи над тези отношения. Иска лекота в тези отношения. Иска спокойни отношения. Включително, хора, празник, защото освен, че има зависимост по дявола, този човек има и чувства. Решението след вътрешен конфликт, вътрешна борба е да се обяви, да ви потърси този човек. Това е, което виждам, виждате и сами, това предавам. Лек ден желая на всички ви.